Това, което правим в момента е да стремим се да увеличим дебита в тези шахтови кладенци чрез прокарване на хоризонтални дренажни лъчи, допълнително прокаране. Това не е някакъв нов метод, просто сега се прилага. Не е измислен от нас, измислен е доста отдавна, обаче дава доста добри резултати. Чрез минен способ, лека минна техника се прокарват тези хоризонтални дренажни лъчи, които увеличават водоземната част на съоръжението. А реално кладенеца с диаметър 3 метра, обхвата на в който ние го превръщаме, става около 15-16 метра. В тази зона има 6 кладенеца, които са строени по време на магистрала Марица и са предвидени да дават около 120 литра в секунда. Само че на практика се оказва, че всичките общо дават около 10 литра. И зато и ние сме се заели с проучване да видим как можем да дигнем дебита на самите съоръжения. И се оказа, че едното от тези съоръжения не е годно въобще за работа. Остават 5 кладенеца, които ние в рамките на може би месец ще ги реконструираме и се надяваме да достигнем общ обем около 50 литра в секунда добив от тази зона на Ябълково. Първият кладенец, който ремонтирахме, ни даде надежда, защото вече около седмица вади 24 часа в денонощието без прекъсване по 10 литра в секунда. На този етап 5-те кладенеца общо даваха 10 литра, така че имаме надежда да стигнем около 50 литра специално от тези кладенци в тази зона. Тази вода, чрез помпената станция, която е на Ябълково, там разбира се събира и още вода от целия регион, който общо взето водоземната зона на селото е 36 кладенеца. Тези 36 кладенеца към настоящия момент добиваме около 200 до 205 литра в секунда. Надяваме се, ако дигнем до 250 литра, тази вода отива в главния водоем на Хасково, така наречени 30 000 кубика, вие сте запознати. И оттам вече ще захраним кварталите, които ползват вода от първа помпена станция. Всички знаете каква е причината да търсим решение. Това е, че в района на първа помпена има няколко кладенеца, които са с повишено съдържание на уран. От миналата седмица единия кладенец е изцяло изключен от системата, така че да се надяваме, че всичко е наред и до един месец ще можем да подобрим качеството на водата в тази зона.